Здравейте! Сега ще ви покажа как да направите бърз и интересен подарък за ваш приятел или близък. С помощта на Canva направих интересен дизайн, включващ нещата, които искам да имам на тях. Вероятно повечето от вас знаят така известните писма "Отвори когато". Писмата имат своята последователност, като първо започнах с "Отвори когато отвориш тази кутия". След това бях поставила и картичка, тъй като дамата имаше рожден ден, така че "Отвори когато имаш рожден ден". Писмата бяха разнообразни, като "Отвори когато имаш нужда от чаша кафе", "Отвори когато искаш да похапнеш нещо сладко", "Отвори когато си болна", "Отвори когато искаш да споделиш с някого". След това ги номерирах и опаковах в тази специална панделка. В голяма кутия поставих хартия, както и хартиена трева, тъй като някои от предметите бяха чупливи. Вероятно се питате защо пликовете бяха номерирани. Защото всеки един подарък също имаше своят номер. Ето, че последният подарък беше поставен. С още малко хартия покрих всички елементи и вуаля, кутията е готова. Ако все пак мислите, че не можете да се справите сами, може да напишете коментари "Панда" и аз ще се свържа с вас.